Няма да хвърляш. Няма да хвърляш. Кой хвърля? Кой хвърля? Не. Не. Бас. Книжки. Защо? Защо хвърля? Ники, ба. Ето книжка. Чакай. Чакай. Ето. Стой. Я чети книжката. Ето. Хоп. Виж. Ето, дай да четем. Чети книжката. Няма да чета. Няма да чета. Няма. Ето. Заповядай. Заповядай. Къде е Мечо? Я виж. Мечо. Вот. Вот. Къде е Мечо Пух? Благодаря. Хоп, хоп, хоп. Цункаш Мечо? Така. Така. Що хвърли Мечо? Защо хвърли Мечо? Защо хвърли Мечо? Защо хвърли Мечо? Хоп, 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 хоп. Ходи го, бе! Не! Няма да ги вдигам повече. Няма да ги вдигам повече. Абе, ти малко... Лази, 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 лази. Лази, лази. Добре, виж. Заповядай. Ники, яла. Виж питка печена. Не ти не те... Гледай. Айде да търко. Виж, търко питката. Виж, отива при мама.
Ай, не бегай. Янче, компютър. Чу се правихме да и знаете. Не, тя е еднаква, бе. Пате, ладно. Какво имаме тук сега? Ами майче свече да подредиш тук на масата и да го пуснем. Не знам. Тия неща тук ли да слагаме или в неговата стая? Или на масата. Те как те седеш с жена отпред. Ага, да. Добре да се чуди. Айде, Пати, ела. Ники. Ники, виж мама какво ти е подредила. Я да видим. Виж, виж, виж. Колко неща. Гледай колко имаш. Ами сега? Я се занинеш да видим. Хайде. Избирай умно. Подмина химикалката. Писател ли ще те правим, а? Браво! Да, писател. Браво, айде. Сега ще оставиш, ще взема следващото. Я да видим друго, какво ще вземем. Първа. Не ти трябваше, може би, на едно место да ги сложиш. Да, на едно трябваше да се. Нищо. Как на едно? Не, редица.